Здравейте хора! Това е едно клипче на как може да хакнете Boom Beach. Трябва ви... Чакайте да ви покажа. Game Hacker и Boom Beach. Влизате в Boom Beach. Така. След като ви зареди, зареждате си армията и намирате някой, който казва ви стойка. Не този. Ето този, например. Пишете колкото пари ще получите. Така. Натискате Modify Now и пишете сега. Ето толкова. Сега отивате тук и виждате. Вау, нали? Тук, така, но тук и така. Шегувам се. Това не е хак, това е лъжа. Да знаете, не се хващайте на такива хакове в YouTube. И ако някой ваш приятел ви каже, че има хак на Boom Beach, то е сървър на Boom Beach, а не хак. Довиждане, това беше от мен. Абонирайте се за канала ми, ако ви харесват клипчетата. Ако ви харесва този видеоклип, се абонирайте. Лайкнете го. Просто. Ако не ви е харесало, знаете какво да направите. И коментирайте и споделяйте. Друго не знам какво да кажа, така че довиждане. Това беше от мен.